Здравейте! И така, серия номер 7, като агент 007. В 6-та видяхме Сините скали и Сливен, а сега сме в моят роден град Хасково. И след като видяхме Хасково, разгледахме и околностите на града. По-специално Хасковски минерални бани, до тях се намира село Сърница. И те са направили една хубава интересна екопатека, по която се разходих и искам да ви я покажа и вие да се впечатлите от това, което аз се впечатлих. Природа, източния Родопи се намираме. Оттам започва Родопи планина, най-големия планински масив в България, с много овални хълмове, много гора, дървета, растителност, флора, фауна. Приятно гледане, да не си губим времето, започваме сега. Здравейте, сега се намираме в Хасково. О, ето ги моите стодоранчевци. Какво правите, бе? Здравейте. Привет. Готови ли сте за разходка? Ага. Да? Ера? Стария часовник. А ти какво ще кажеш? Нищо. Верно? Чакам на... Чакам на ядене. Чакаш си ядене? Добре. Здравейте! Тръгнали сме на разходка днеска. В смисъл тръгвах самичък, защото останалата част от семейството не искаше. И отивам по екопатека Сърница. До пробития камък, Орлови скали и други подобни природни образования. Плюс древно-тракийско землище. Отиваме да ги видим къде се намират. Това е пътя. Очаквайте включване малко по-късно. Понеже ще ходим по планината, затова е нужно да намалим налягането в гумите. На 23 пци. Ето така изглежда екопатеката. Това е редното начало. По пътеката има разположени места, както виждате, за огън и за почивка. Същевременно има и кладенец изкопан за вода. Има направени разни обяснителни запишки, кое къде се намира, така че не мога да се изгубиме. Така, пристигнахме на един нов разклон. Мога да видите колко е стръмно, трудно е да се види. Но Боян Ботево, петте чучура наляво, а напред са Орлови скали. Какво имаме тук още интересно, можем да видим. Гущери, ето. Ние се намираме ето тук сега. Има всякакви такива интересни животинки. Ручен рак дори има. Голям гребнест тритон. Продължаваме. Пристигнахме на Орловите скали. Обаче нататък вече не е проходимо с кола, затова оставяме тук. Ще взема дрона и с него ще полета натам. А тук, както виждате, също има и беседка.
те в Сакара. Толкъл ми вятър повява и на гората си дума. Към тебе гора селена, инче войвода е тръгнал с крако люба и ратар и води млади войводи. Доста интересно се кара на такова място. Сега предаваме се обратно посока към къщи. Общо взето много е топ. Зелена змийка. Мисля, че е хванала слънчев удар. Горката. Така, наистина беше много топъл денът. Жалко за змията. Нямаше видими наранявания по нея, като я гледах. Не знам с какво умрява. Не е ударена от кола. Беше оставена край пътя. Може би до там да е стигнала. Може да е прегрява, понеже беше от над 40 градуса. А тези смоци обичат по-низките температури и те са от планината. Просто планински смок достава се до такава ситуация. И така, следващата серия отиваме посока Пампорово, през Смолен, преди това Кърджали, а между Кърджали и Смолен Ардино. Разни красоти има там по този път. Ще ви ги покажем всичките. Това, което нас впечатливо, ще бъдете и вие съпричастни с нас. До нови срещи. Чао!